Уважаеми зрители, драги радиослушатели, намираме се отново в центъра на света, а именно Манхатън. Пред нас е госпожа Балевска, която след като е напусна Виктория Сикрет с турбичка под ръка, сега се намира пред световно известната зала Карнеги Хол. Възнамеряваше да изнесе кратък концерт, но понеже и замръзна носа, сега ще кажа няколко думи за нашите зрители, след което... Като Елена Рудолф. Да, като Елена Рудолф е, да. Кажете, госпожо Балес, какви са вашите впечатления от Ню Йорк като град, докато правим кратки клипчета и кадри от Карнеги Хол и сградите около него? Ню Йорк е невероятен град, като едно живо топтящо сърце, което непрекъснато пулсира и животът просто тече с невероятна скорост в него. Има всичко, което човек може да пожелае. Магазини, концертни зали, шоута на Бродвей. В момента току-що видяхме, че се продават билети за 150-200 долара. Явно сега по празниците наистина има страшно много желаящи да посетят тия шоута. Сега в момента сме пред Карнеги Хол, една от най-престижните зали за концертни изяви и изпълнения. И тук са концертирали най-известните световни музиканти в тая зала. Добре, благодаря ви. Красива като архитектура. Желаем ви вие с вашия Господ хор скоро да бъдете поканени да изнесете концерта Дява. Както се казва по нашите земи, от Божите уши, какво беше? От твоите уста Божите уши. Добре, благодаря ви за уточнението.